Симлад Меренже. Ко? Не. Хаба, бату ме, са само ли на тос? Какво ста? Хада да го рамбим, че вече ще се спарава от хаба. Ще кажем няколко думи за нашият паднал брат. Хада, сега ще го взимам с кинезата, да говорим тук те в диспансер. А, не го взимай с кинезата! Хада, халатка в телевизора ще купах, на той ще се хопра, това е нашата печка. Хада, а, сгоря, печка, какво ми направи, магия? Хато сега... Махния тос камерамен. Къде ви да камера? Ти си Слънчо ли, бе? Кво е Слънце, бе? Аз съм луницка и звездицка. Какво са тъса? Виж му бутушите, бе. Виж, ти ми ставиш да си толкова черен, нали? Ето. Виж, виж. Удари го в земята и излезе черно, на акъса. Ниента. Клеватурмишка бутона ще използвам сега да ти аграм Санцрох Копа. Оооо. Хаба това Хоган ли бе, чича? Аба това, да, леля. Да, искаш ли малко да си подпалиш, да ти подпаля дупата? Хаскам, да, така, дай, така има така, давай към съд да ходим бе. Дай към съд. Няма, няма, бива, батя, имам си гладни сега, че там чакат, че да се си, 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 си. Откъде е? Ай към съд, бе. Гледам на банкета, ако беше, да. Гледам на банкета, кога беше писанта, на Тинки Уинки Мангал Килар, бе. What the fuck? А, аз с майто изсещам. А, тя яка песен, ето потърция пос. А, съседката отива Абукука да изхвърля, вътре по тени рамазен циган и се мъдри. Дай да яма, како? Чай от начало. Съседката отива буклука да изхвърли, а вътре в контейнер мазен циган и се мъдри. Дай да яма како, рекал цигането, но с кофата в ръка, тя разбила му чинето, аз съм диджей. И сега ще ви разкажа цветнокожите ми брат, ти кажеш толкова ще накажеш, ще се пъкна в колата, ще отида в махалата и мангал, къде да видиш, ще омагася с колата! Окей. Не ми остана въздух, чакай се. Гепах се Генки мобила. Виж я после в V-Box, само ще видиш всяка песен. А или имаш една на Чубан Рап, на Чубан Рап, това беше, т.е. на какви бяха, доктора е попа Чубан Рап. Човек, I don't even know, нямам представа за кого говориш. Ай, стига си росна, не. Ти си чул от такива български рапери? Nope. Ти си животно, е ти. Аз беги рап не слушам. Беги шит. Аз не слушам, а преди като слушам. Да се изкажа по-добре. Беги шит не слушам. Аз по-колко бе не знам, преди знам. А нямам нищо против другите хора да слушат, ама мен не ми харесва ли. Да, да, нали ти не си слушал, да. Просто... Има изключение на някои песни, беги. Кое слушаш? Мишо... Мишо Пикнята, да. Мишо Диарета. Слушаш, Карначета Оди. Слушаш Русенско Варено. Да, той има такава група. Нямаш една песен на Хонг Конг някакъв. Хонг Конг ли? За първи път учил. Да, някакъв... От Улбухин ли е? Уу, чакай, става, мислята. Уна с песен от... под прикритие. А, не знам. Куба си денцим като кукът. А, тъс ли бе? Да. И аз къде, в кой клип е бях видял, бе? Знам. Мога тя прати. А, боже, май той някой от YouTube я бях видял, някой беше слой в клип, еп. Сетих се, да. Слушах я поне 2 милиона пъти и ми писна. Ма само от началото на песната. 3-3-3! И аз спомня, коя е най-старата българска песен, нали, в смисъл не. Най-старата дед слушал при... Тя при какво слушал, бе? Народно и чалгата. Не. Чалга. Ай при кат малък да кажем, примерно. Прямо когато се слушали вашите ритуите се слушал. Да? Не, иначе чалга е народно. Ноп. Какво тога? Моето нещо чалга. Майка ми ще чалга, но аз не. Не, какво се слушал тогава при... Тихо. А? Рок. Те, бе. Ех. Ах. Значи баща си слуша рок, те. Да. Остави само как се стоя тук и да чуя някоя песен на Гергана, как се чу от стаята на баща ми. Но я мърши. Или на Азис. О, ти от... Find battery. А, че е той какви песни имаш и какво ще вика тя... Голем педал. Забравям песните. Ай, или налива на опрямо. Ветро, ветро. Аз обещах за този епизод да изпия на зрителите. Ветро, ветро. Чай да си го докарам гласа. Това показва.
Петрове, гонят ме през пощните клади. Кучачи раздират. Спушта да душата ми влада. Тихо е! Ай, тихо е, ще убиш, ще обушиш хората. Аз направо си развалих струните. Чачки, знам ти. Аз мога като оперна певица да съм, че... Да, аз не направих едно такова аутро. Той аз мога, нали бях направил едно аутро така за Дрома Тинки Балун беше. Да ли, ако кажи пак, я го изпее. That bitch Tanya drove away between Tanya. Аре, моля се, не си го и правил. Още има такова, още има болега това гласата струна. Той ли? То си морю! Чай, ето, близо съм. Ето. Do you want to suck my dick, bitch? Да, че. Отиваш, искаваш, че от тяпто казино! Не, чакай, дай някаква известна оперна песен да изпием. О, ако мисля, че знам оперни песни. Как се пие това? Не знам. О, маляска ти риба. О, нямам си ли фак. За пиене. Я изпиене нещо и ти, бе. Добър вечер, приятел млад. Добър вечер, друг. Чакай, купиш ти една свиня мазла от нашия клас, къде беше? Да, да. Пиеше някоя, ако беше тоя... Добре дошъл от Турция! С 20 кила и с някаква ти казвам супер голямо самочувствие като за 20 човека. И замисли с голямата работа и какво пиеш там, ай, някакви детски песни пиеш. Как скача? Ето си, ето е телефон, си мисля, напомня услуги за конфигурация, актуализация, глупости. Че, взема батерията. Някакъв, не съм в тунел. И пиеш някакво беш, не забравих, нещо мили мой приятел, някакви глупости, какво беш. О, май ще умра! Идвам, куче! Куче! Идвам. Сега трябва да ги намирам и трябва да ги... Давай, стой, ще намеря да оживееш. Този сигнал. Прототайп! Знаеш, че всичка за му да каза, че той е копия на прототайп. Да. Силите. Нищо, че Saints Row 1 е по-стара от прототайпа, Марк. Не, казва... А, той, за зрители, добър? Супер силите, не за играта. Да. Като цяло. Значи аз знам къде се намират, само да ги видят просто. Science Row е долу, няма такива супер силна, е? Да. Ем тога. Тихо. Телефон ли звъне? Не. За телефон ли го помисли? Не, бе, някой чуса силно какът на нашите звън телефона. Ами, не знам. Мога фаща сигнал от някой друг. Че, може си фащнате да направя телекинеза, не? Тя не може, Пеган. Даре! А, какво беше, имаше едно... Не влизай там, стоит. Ау, имаше едно ново яко е такова... Дед бе ми спасли в Даско. Cover me, I'm reloading! Готово. О, нямам сили. Fuck my life. Бяга откът. Бяга вече. Няма вода, свърши ми в чашата. Ай, купи си лодка, човек. Искай бързовар. Вау, изчезна. Аз съм спочитах ти какво имаш. Не знам. Добре, отива и другата, че ме скърти върху. Чува ми на другата? Те, пак ще ме убият и мене там. Не так бият. Да, как мене сега не ме уби. А, what the fuck? Ама как готови? Тя обича пица. Кой ти ли? Тя вика. Не ли слушаш говори кихлата? Не. Не ми говори на мене. Кинзито ли? Да, някой говори. Не е кинзито ти. Нямам значение който говори там някой. Чакай, много гадно ми такова е. Ей, трябва да ходим, пак виж. Абе, търси сигнала, трябва да го намираш сигнала. А, то зато или чувам звъни на телефона, еба си. Де я знам? А, тук чувам нещо. А, ето в червен кръг има нещо, виждаш? Да, ако е то, значи... Да, точно е тукът е, ела. Е тукът е. Не трябва да пишеш, че го намира, значи. Е някакво червено. Да не са някакви убийци, да ме убият. Не е там, не е там. Не, намери го, еба. А тук има някаква червена, но то ма стреля. Е, добре ли, не е то? Някаква червена топка.
The cell is not far. Looks like Sid was right. They've got another generator up and running. What? No rubbing this in? No. Ай, стига, дай по сграта. Аз мале. Те мангрик се. Какво? Чай малко. Аз съм скърчил краката на бюрото и. На сродна. Е, давай. Какво? Еми, слагам ги те до клавиатурата и те. У, аз умра. Еми, някакът си ги сложиш краката. Просто се разчекнеш. Ай, те падам и махам с ръце. Ла, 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 ла. Хо-хо, бич. You're gonna get fucked in the butt. Аз съм вещата, ти ще ме убият на кладата, ще ме изгорят. Не така гър. И се след това ще упукат пуканки отгоре на огъня. На жертва ми. Но ясно. Това трябва да правя стоя. No idea. Трябва да го изключим генератора. А, ти изключваш ли, защото има едно лайно за тебе? Ами нищо, той не ми пречи. Май, мисля, че ти пречи обаче. А, генератор ли направи или някой има такова? Не знам. А, ти го направи обаче? Бро. О, ясно, той има бичок. Аз ще и другия да направя, защото ми харесва. Е, задържах и стана. В движение. Е, па, иди, да. Взимай батерията. А, той тока ма прецаква, не е някакъв около мене. Ого, вие че ма прецаква. Ай, бягаме от... Още едно ли? Къде има сигнал, Ерия? Не, виждам... Казаха, че ти беше последното. Ето. Еми, той излъга. А, тук има, аз ще ви взема на пулис. А, ние не сме го взели, да? Коя? Батерията нещо не сме взели. Ха, батерията не сме. Дюра села ли? Не, пиши до батери трябва да взема. Даре, бе. Ти нас слушаш, бе, бате. А? Ха, какво каза, бе? Аре, отвикнал съм да говоря с този акцент, еба си не мога повярвам. Знаеш как го владеех преди много добре? Аз го намирах за скун. О, ти ще боли. Sid, why is everything a target? Because you are cursed. It is close. Що си прокрил ната? Не знам, що съм. Що ти ядеш вафли на я? Не, кажи ми, що съм. Що ти ядеш вафли на я, бе? А, аз ям вафли морени, бе. С дабл пенетрейшн. Те фастъци те карият, като лапнеш и ти... Кон става тук, те с как ма бътрепват наистина, бе? И ти маха зъба веднага. Ха ми заболя. А, то мен от кой ми се е такова сам... А, май само от такова. Тя защото заболя кърдив, който приятне и правиш здрави. Давай сега, ние ги правиш здрави и то само от някоя една корала ябълка и праз и пломбата. После оглътнах с ябълка. Някой дървен е ябълка. Защото остана малки парченца и... Идет част от пломбата и хей, укоряваме. Окей. Не, трябва драйвите зрители да научат, тя като не те интересува, тя ги интересува. Не бе, не бе, няма смисъл да говорим сега тук, ще направим една поредица истории през живота си. И ще разкаваме и разни простоти, които съм се служили. На топи не е простия, тото е важно. Трябва да ме ревайвнеш. Добре, може да е важно, обаче ще разкаваме и други неща, като случки, които никога не трябва... А, тъскурва ли? Ще разказваме и случки, които... Що не мога да активирам? Казвайте за тези скучки ли, че разказвам, Ико? Тези скучки ще разказваме и ще... А, като влог, като влог. Да, що не, или пък геймплей. Геймплей е влог. Да, тия другите... Влоглен пле! Влог пле! Ревайвал ни идят! Падна ли? И съм човек най-е при мене. Аз от 5 минути се пробвам да го направя този генератор и не става. И аз веднъж го направих. Лол. Ими, какво? Тя ме не ме убиваш зад постоянно. Та... Стил танк! О, тъй по моя част, отивам да стил на танка. Оправдаваш се. Аз ще го гепам, фак. Аз ли го взе? Що изляза? Аз го... Аз ли го взе? Аз съм горе, бягай, бягай, бягай! Е, ти прави, ма, много е бавен. Как ще е бавен, че нищо не... А, ти лута си, нали, карма. Е, виждаш колко е бавен, а? Е, сега виждам, да. Имаме 3 минути, че. О, завивам, изчакай, не. Дай шифт, дай шифт, натисни шифт. Е, шифт съм натиснал, точно. Ма той маля правя мишката и то завива, ебас. Да, виждам, че спра за секунда. Ха-ха. О, аз мога да стрелям също е. Я ти спря да стреляш да им да... О-хо-хо! Не, аз мога да стрелям само с картечницата. Ай, стига бе! Той ебас, само с картечницата мога да стреляме. Аре, мърде бе! Е, бас... О, я излез! Я излез! А, какъв тос... Виж пиштака нагоре отива. Е, бас, куя. Ето обръщам. А ти бак си вътре, ай заради тия не мога да обърна. Я излез. Ето трябва да завъртим мишката наобратно, чак тогава да го обърни кора, еба си шантал. Смята, ари влизе. Ай аз мога да стрелям, ето ари влизе. О, лазера пикае, глед, глед.
лазера пикай. Чакай малко, чакай. Да, о, мога да летя. Ей, хе, ари идвай. За кой да идвам, аз като мога стигна по-бързо? Им, нали трябва да взем лазера, то станка с нас. Валю, мек, чакай, аз ще промте. Така ще го оставя. Не, не го оставя. Пробай, аз ще се върна сигурно. А трябва машка да разчистим пътя, бе, не бягай. Ти можеш сам да стреляш. Не мога. А, който си? Някакво уръдие. Намери ги спрен. Не, много е бавно. Така викаш, мога летиш ли? Ти можеш да правиш това. Значи тя пият мога да правиш епизод, например, като снимаш с телефона или с някаква камера. Ще има хем фейскам, хем геймплей. Да. Е, как ще има фейскам, ти снимаш, нали, само това? Две камери, като имаш, те? Може, да. Да, да, предем е там, ако имаш някакво, примерно, широко екрана резолюция 480p или 720p. Сигурно имаш на телефона, има я снимай на ясната, еба сега какво личи. В телефона ми има 1080p, обаче няма смисъл. А, няма смисъл. Е, аз стигнах тук, обаче ще трябва да ти дойдеш. Пробай поне, аз ако имах, нали, такова ще я пробвам, то... Нали, все пак ще е нещо качествено, нали, малко ще става поне. Да снима нормално. Чакам те. Okay, speech time. I'll make it, I swear. You have to make. Някой ма стреля. Аз. Ей, ти е Мундио. Лапка, Добромиро. А, fuck you. А, ударах ли тази? Може 20 секунди. Е, 37 секунди, аз който ти казвам трябва да дойдеш да побутнеш танка. О, някой ме стреля. Какви 37 ме? 30 секунди им остават се. На тебе? Е, аз стига преобърна, уидвай тук. Тото ми остават 5. 5 до кое? Go to drop off location ли? Да. На мене са 22. Get in the tank, някой ме запали. Окей. Ай, стига бе. Е, как ще го въртнем този бързият бавния танк? Аз трябва да вляв танк. Да, защото ти си много дворят оспът ти. Дай го карам аз сега. Аз се инсталирах нитро в колите, зато и може да стане. Ай, стига, не ми остава да се допия водата, ай баси. Има стрелят, ау, аз се живи, ма. Да, и трябва да се живе сега. Ай, стига, имам ушна кала. О. А героя ти ли? Героя. Е, като се изпутят ушите и какво да правиш? Еми то, като се скъпи да се чисти, ама не знаеш, че си пак остава. Чисти ми пътя. Ти си чистил ушите, ти чисти пътя. Чисти ми пътя. А трябва да се кача и аз, що не мога, бе? Ви пука. Е, идвам, да, идвам, цъкам, ей, хуй. Да ти пука, бе. Искам да съм в танка, аз се прибих като мастия. О, мане. В стената, тук в тухлената стена, в дясно. Да, е стигна времето, стъпта ми се. Яре, бе, стигай тога. Кого ме чакаш ми? Ко правя? Айде да съм си ба... Мале, къв си бърз и как спича на част ти, но тебе ти си секнала си на майната. С който и, бе? Това почи лага от балуното, бе. О, мале. Балуна. А, нали знаеш как спича там пато и вас. Ами аз в момента съм по-напред от тебе, мисля. Знам, доста по-напред си. Че го правиш там, зале? Нищо. Yes. Е, пак. Тута настигна, ти си на майната си вече. Я да знам, ти си разлели или да? Не да, май. А ние не само 30 маса ми е бас. А, ще ти кацна на той. Арна, къде сега? Сега виждам над мен. Еми да, сега вече съм над тебе. Спри, танк! Сгазима. Да, бе. Гледай го, сгазима. А, така гледам. Спри, поне да ме вземиш, бе, бас, тъпия танк, где си? За кого да спирам? Да ме вземиш, искам и аз съм вътре. Няма смисъл. Има. Гле, аз точно скочих горе танка и ти пак му уби. А той бяха, той бяха да те спрат от полицаите, те сме. А ти преди малко се забави, зато и бързам в момента, защото имам една минута. Добре, давай. А ще ли те виждаш ли ма напред? Да. Сега ще мина от където трябва, Ники. Ими аз от тук минавам от... А, ти от улицата ли минаваш? Да. Ими аз ще отгледам от където ми е GPS-а, зато и. Ми то GPS от тук ми покажа, ти минал от другата напреди малко. На мен ми покажа от тъс, ще видиш после на клипа. Е, да, то GPS е понякъде тук... Не мога разбира, защо постоянно, значи на тия си е различно, на мен си е различно. За скоците, за абсолютно всичко, за хората е баси. На мен ми се бъгнал тук в стената си или па на тебе къде си или глупости, бе. О, как го изплюема. Не, мене, не, а, аз съм бъгнал със сата и да. Батерис not included. Аз се скапах. Ще стигна ли 29-ти? Фак. Левел ли е? 28 съм. Ти кой си? 102 съм, стига питай. Добре. А, 19-ти!
О, шит! На 19. Не, я заиграя 50 дена и ще видиш. Супер тима, че пауър тима, какво? Ооо! А, наелектризираха ми се космите. О, мале, еба с якото. Ами, за следващия епизод ще измислим някоя... Зелева чурба. Да. Рецепта, която да ва разкара, ако имате запек. Аз всичко ли съм апгрейднал до края? Или просто не съм го отключил? Да. Какво е, кой не си отключил? Е? Зелева чурба, ще се появи на чимет. Чуя се вече какво да таком да... Чимет, вие получите чурба, зелева, буркан зелева чурба с лита чушника вътре. И моркови. Ти беше на нашата технологската рецепта за разкарване. За? За разкарване, да правиш зелева чурба вътре, чушка слагаш, слагаш чесън, лук, морков. А нещо подобно беше и слагаш такива работи и да, става яко. И после дъха ти смърди с месеци. Да. Не, то не е сна яко, аз отивам чесън, така дъха от него е супер свеж. Мале, ти колко пъти ще го апгрейдвам, бе? Може да се сравни като и с... дай се ефем. И може да се сравни като и като от паста зъби свежия дъх, както с... Нямам достатъчно слото и за да сейфам е баси. Трябва да сейфам тук на заре. Е, че що бе, аз сейфам винаги на един сейф. Не, аз винаги ню сейф. Няма слото ви наше. 37%, 8.59 часа. А, чакай, я така, я да сейфам аз. Токи, токи. 8.59, моето е 11.51. Знам ти си, Колю. Телеориста. Чай сега, искам да пробвам юмруците си. На кого? А, ти си невидим ли? Ай стига, какво направи? О, направо са гърча. Ти можеш ли го, а? Ти можеш ли го? Гаята сила. А ти той можеш ли го, а? Да. Виж как ти пи. Чакай, спри. Какво? Чакай, аз да летя, чакай. Ти можеш ли го, а? Кое бе, я бе. Виж бе, аз тук стои и мърде. Виж аз как летя, виждаш ли? Браве бе, виждам тази стой тук. А, не мога. Чакай да кацна, бе. Ма ти скачаш постоянно. Е, а виж кога съм баба. Ти виждаш ли го? Ти можеш ли го, а? Да. А той? Ти как го направи сега той дете танцуе? С хайца. Дет си ги избира като се правиш герои. Да, с Ц. С Ц. И Х, после. Виж моите. Едното е тон, другото е... Да бе, едното е тон, другото е комплимент. Кентач здес, тарататата. Да бе, да. А, дай ти ще уснем наистина. Айде. Кентач здес, тарататататара. Пробай другото копче. Пробай Хикс или Ц, което е сега той е... Ооо, флексваш ли? Ай, мириши, не как биш. Фак, аз бях от заре. Виж. Кво направих, бе? Аз се оригва ми. Ани, де, бе. Ти той за левитацията, той ти от дете си ги избрал, като спреш героя. Да. Аз за следващия епизод обаче ще сменя дрехите и прическата. Не е вярно, лъжиш. Добре. Ако би каля около мене. А, пъти за кого си седнал? А, се едно стоя на такос на някой огън в гората и си разказвам история. А, изчезна. Да, точно. Да, ето така, ето това, виж. И... Аз съм вещица... Той отвори вратата. Аз съм баба Яга, виж как ли те се забива в той. Ами това ще е този епизод. Чакай, чакай. Дано да не ви е харесал. И чао, до никога. Защото на Тони сега затваря лютиница, ай, помагайте му. А, отивам да затварям лютиница и люти бомбони. Е, Ники. Люти бомбони. Чушки в пакети ли слагаш? Чушки в такива от лукчета. Точно. Пакетчетата. Ти можеш ли го, а? Какво направи? Да се запаля. Не, ти например скачаш и удръш надолу тъй. Да, мога го. Ама личи си, че не можеш, защото стоиш на земята. О, боже, сега трябва да се фукам тук. Не. Йоу. Ма що не ми се разбива главата, е? Ай, чао. Аз отдавна го чао. Ох. Той, кой каза? Казах, че си чистя калта от ушите.